С нас не означава само финали Европа. Подкрепи Ботев и в другите трудни битки. Заедно, в нашия дом. Бъди част от клуба. Nothing finish, guys. Nothing finish, you know very well. Знам каква е емоцията, когато си на трибуните. Знам и какво е да извървиш пътя до терена. Знам колко е специална вашата подкрепа, а ние оценяваме. Заедно в нашия дом, бъди с Ботев. Ботев Пловдив продължава да пише история, а това възможно благодарение на вас. Стани част от клуба. Заедно в нашия дом. Само Ботев. Вземи абонаментна карта за сезон 24-25, с която получаваш достъп до всяко домакинство за сезона, включително и в квалификациите за Европа. Купи от касите на стадион Христо Ботев или от колежа.bg.